Спрели ли сте някога да помислите какво тя наистина иска, но никога няма да го каже на глас? Има нагласи, с които човек инициативност взема и това събужда в нея желание, което надхвърля физическото. Това е вид мъжественост, който налага присъствие, генерира доверие и в същото време предава уважение. И работата е там, ако не си добър внимание, в крайна сметка губи играта, преди дори да е започнала. Днес ще ви разкрия какво жените тайно се надяват да го направите, но това почти никой мъж не осъзнава. Пич, обърнете внимание. Това видео не е да бъдете мили или да се опитвате да отгатнете какво мисли тя. Става въпрос за разбирането как инициативност, а мъжественост и доверие комбинирайте, за да създадете истинско привличане, такова каквото тя усеща в тялото си, преди дори да го осъзнае. Жените не искат перфектен мъж. Те искат мъж, който се държи като уважение, която наблюдава с внимание и който знае как да шофира безопасно. Ще ви покажа, стъпка по стъпка, 8-те нагласи, които активират този инстинкт в нея и ви превръщат в мъжа, когото тя няма да забрави. Затова се абонирайте за канала, активирайте камбаната и споделете с този приятел, който има нужда да чуе това. Знаете ли какво най-много предизвиква интереса на една жена? Инициативност. Начинът, по който човек се движи първи, без да има нужда от разрешение. Когато демонстрирате доверие в първите няколко секунди, тя го усеща. Това е енергия. Това е моментът, в който очите ви се срещат и решавате да не се колебаете. Това е мъжественост чист, смелостта да действаш, когато повечето просто гледат. И разбира се, всичко започва с внимание. Възприемайте точния момент, жеста, сигнала. Но споко инициативност не е инвазивен. Той е асертивен. Това е да знаете как да подходите с уважение, без страх от отхвърляне. Истинският мъж разбира това доверие, това, което прави не, просто крива на пътя, а не стена. Те мъжественост означава поемане на риска, а не налагане на резултата. Когато действате с внимание, забелязва нюанси, които другите пренебрегват. Дискретната усмивка, докосването на косата, любопитния поглед. Представете си сцената. Вие сте в бар, настроението е леко. Тя се смее на нещо, което сте казали, но смехът не е краят. Това е поканата. Тогава човекът инициативност се откроява. Той не чака идеалното време. Той създава момента. Твърд поглед, казана дума с доверие, безопасен жест, всичко комуникира мъжественост и най-добрата част. Всичко това идва с уважение. А инициативност не става дума за контрол, а за посока. Човекът, който знае какво иска, не се страхува да действа. Той не търси одобрение, той вдъхновява доверие. Това предизвиква желание, защото предава мъжественост в най-фината си форма, тази, която напътства, защитава и провокира. С прост жест на внимание, вие показвате, че присъствате, напълно ангажирани, истински заинтересовани. Когато вземете инициативност, показва, че не зависи от обстоятелствата. Вие сте този, който определя темпото. Вие сте този, който води с уважение и елегантност. Този вид доверие е магнетично, усеща и реагира. Те мъжественост не е необходимо да се казва. Усеща се в начина, по който говорите, изглеждате и действате. А знаете ли какво отличава обикновения мъж от неустоимия? Внимание в детайлите. Начинът, по който възприема нейната енергия и действа чувствително. Това е инициативност интелигентен, който не бърза, но и не очаква твърде много. Такъв човек буди любопитство, уважение и най-вече желание. Така че следващия път, когато сте пред нея, запомнете, колебанието убива настроението, инициативност създава го. Бъдете твърди, но нежни, директен, но елегантен. Нека си мъжественост говори без думи. И когато тя осъзнае твоя доверие, ще почувствате нещо, което малко жени днес изпитват. Уважение от човек, който знае какво иска и знае как да действа. Изпратете мъжественост без да се налага да казва нито дума. Начинът, по който влизаш в една стая, как се държиш, разкрива всичко. Твърда стойка, поглед, който демонстрира доверие и мълчанието на някой, който няма нужда да доказва нищо. Това е присъствие. Това е инициативност. Жените усещат, когато един мъж носи тази спокойна, мощна енергия. Това е силата, която налага уважение, но и буди любопитство. Но не се обърквайте мъжественост с арогантност. Истинският мъж не трябва да бъде най-високият, най-силният или най-красивият. Той трябва да бъде най-увереният. Говори ясно, без да бърза. Той знае как да слуша. И когато той действа,
То е с внимание и предназначение. Това доверие мълчанието е това, което отличава обикновения човек от човека, който без усилие привлича вниманието. Помислете за последния път, когато влязохте в стая и всички ви забелязаха. Не по шума, а по енергията. Това е мъжественост в действие. Вие предавате уважение по начина, по който се движи, по начина, по който изглежда, по начина, по който се държи с хората. Инициативност това е в малките жестове. Отваряне на врата, предлагане на помощ, поддържане на твърд зрителен контакт, без да бягате. Когато сте в съответствие с вашите мъжественост, жените се чувстват сигурни. Това е чувството да си с някой, който не се разпада, когато нещо се обърка. Тази емоционална стабилност вдъхновява доверие и създава дълбока връзка. Тя осъзнава, че може да бъде уязвима, защото ти си стабилен. Това е инстинктивно привлекателно. Истинският мъжественост е перфектната комбинация от сила и спокойствие. Това е да можеш да действаш твърдо, но винаги с уважение човек, който владее емоциите си, владее обкръжението си. Той знае кога да говори, кога да действа и най-важното кога просто да наблюдава, чакта внимание. Това присъствие е магнетично, почти хипнотично. Прозрачност мъжественост е форма на естествено лидерство. Водиш без да нареждаш, вдъхновяваш без да налагаш. Това е инициативност, което повечето мъже са загубили. Способността да водят с доброта и доверие. Жената чувства, че може да се отпусне, защото е пред мъж, който знае на къде отива. Така че, запомнете, вашите мъжественост не е в думите, които казвате, а в енергията, която предавате. Бъдете твърди, но нежни. Силен, но чувствителен. Наблюдавайте, действайте и поддържайте внимание в детайлите. Когато усети баланса си, уважение ще дойде естествено и заедно с него неизбежното привличане. А доверие – невидимият парфюм на мъжественост. Не можете да го докоснете, но всеки го усеща, когато влезете в стаята. Да бъдеш уверен не означава да се преструваш, че нищо не те притеснява. Това е да поддържаш контрол, дори когато всичко изглежда несигурно. Човек на инициативност не чака идеалния момент. Той създава момента. И когато действа, той го прави с уважение, с внимание, с присъствие. А доверие, истинската увереност идва от яснотата. Знаете кой сте, какво искате и какво няма да приемете. Тази вътрешна увереност се отразява в тона на гласа ви, ритъма на речта ви, начина по който гледате в нечии очи. Жените усещат това за секунди. Това е инстинктивно. Уверен мъж предава уважение, защото той няма нужда да доказва нищо, той просто е такъв. Но внимавайте! Доверие не става дума за това да бъдете център на вниманието, а за това да се чувствате удобно във всяка обстановка. Става дума за това да стоиш твърдо, докато светът се върти. Става въпрос за това да го гледате спокойно, без притеснение, защото знаете своята стойност. Тази твърда поза е това, което събужда възхищение и уважение. Това е, което превръща обикновения разговор в дълбока връзка. Виждали ли сте някога онзи човек, който влиза в стаята и всички се приспособяват, без да разбират защо? Това е. Енергията му е центрирана, стабилна. Той излъчва мъжественост, не защото се опитват, а защото го живеят естествено. И тази енергия идва отвътре, от тези, които я имат внимание пълен със себе си. Дишане, поза, тон. Всичко комуникира баланс. А доверие проличава и в малките неща. В начина, по който се справяте с грешките, в усмивката, която давате след провал, в инициативност, което продължава дори когато нещата не вървят по план. Несигурен човек се крие. Уверен мъж коригира темпото си и продължава напред. Тази разлика е това, което събужда желанието и уважение. Жените се чувстват сигурни в мъже, които не се оставят да бъдат разтърсени от подробности. Когато демонстрирате доверие, предава емоционална стабилност. И тази стабилност е неустоима. Мъжественост, това, което очарова, е тази, която няма нужда да доминира над никого. Тя просто доминира над себе си. Това е сила със спокойствие, а това е рядкост в наши дни. Така че следващия път, когато се появи съмнение, запомнете. Това, което наистина иска, е да почувства въздоверие, без да слушам обещанията си. Покажи внимание, аджаком инициативност и дръжте погледа си стабилен. Тя ще осъзнае, че е пред мъж, който знае кой е и ще иска да разбере повече. В интимността, инициативност е това, което разделя един обикновен момент от едно незабравимо преживяване. Човек, който знае как да кара без да бърза, с внимание и уважение, активира най-дълбоката част от женското желание.
Мъжественост в този момент не е в грубата сила, а в чувствителността на воденето с цел. Когато действате с доверие, тя чувства и се доверява обратно. Една жена иска да почувства, че е с мъж, който присъства, който забелязва всяка реакция, всеки дъх. Ето къде внимание, да знаете кога да ускорите и кога да забавите. Чете тялото й като някой, който разбира тайна. Това възприятие е върхът на мъжественост, защото показва господство, не над нея, а над себе си. Това е един вид инициативност, който омагьосва, защото разкрива едновременно контрол и отдаване. Мъжете, които се колебаят, развалят настроението. Мъжете, които действат с доверие, създайте го. Когато поемете инициативата едва доловимо, тя се отпуска, защото чувства, че може да ви се довери. Уважение, това е първото докосване, основата на всичко. Поглед, жест, добре поставена пауза – това е мълчаливо лидерство. И колкото по-естествено е вашето лидерство, толкова повече то се предава на енергията на момента. А инициативност в интимността става въпрос за ритъм. Ти диктуваш ритъма без думи, само с присъствие. Човек с мъжественост, добре решен, разбира, че удоволствието е танц. И всеки, който води, трябва да внимава какво чувства другият. Внимание, винаги. Това е, което прави разликата между физическото и емоционалното, между акта и връзката. Изложби доверие във вашите жестове. Докоснете, без съмнение, но нежно. Говорете малко, гледайте повече. Тя ще разбере, че всяко ваше движение е обмислено, че зад докосването стои намерение. Този вид мъжественост буди уважение и желание едновременно. Това е балансът между инстинкт и съвест. И помнете, уважение не е спирачка, а гориво. Когато една жена се чувства в безопасност, тя наистина се отпуска. Това е човекът с инициативност и внимание, което събужда най-интензивната й страна. Той е този, който ръководи, а не принуждава, който доминира в ритъма, а не в тялото. Това е същността на споделеното удоволствие. Така че следващия път, когато сте с нея, не я питайте какво да правите, осъзнайте. Използвайте свое доверие като компас, вашият мъжественост като език и уважение като ръководство. Тя ще запомни този момент не с това, което сте казали, а с това как сте я накарали да се почувства. Човек, който се грижи за тялото си, предава много повече от външен вид. Той общува доверие, дисциплина и мъжественост. Тялото говори преди думите. Начинът, по който ходиш, обличаш се, движиш се, всичко показва нивото на внимание и уважение, които имате за себе си. И повярвайте ми, жената забелязва това за секунди. Тя вижда в позата ви разликата между някой, който просто иска да впечатли, и някой, който живее инициативност постоянен. Грижата за тялото ви не е суета, а знак за уважение със себе си. Разбирането е, че силата и самоконтролът вървят ръка за ръка. Мъжественост се изразява в начина, по който овладявате навиците си, събуждане рано, тренировка, хранене добре, поддържане на чистота и форма. Всяко малко действие укрепва вашето доверие и колкото по-удобно се чувствате в собствената си кожа, толкова по-естествено става присъствието ви. А внимание, грижата за тялото също е свързана с енергия. Когато сте в движение, погледът ви се променя, тонът на гласа ви придобива твърдост, а позата ви предава сила. Жените усещат това. Те са привлечени от мъже, които живеят с жизненост, защото тази енергия се разкрива инициативност. Това е вид мъжественост, който вдъхновява. Този, който няма нужда да казва нищо, просто съществува. Но не става въпрос само за фитнеса. Става дума за грижата за ума, съня, баланса. Да бъдеш здрав означава да имаш доверие във всяка стъпка. И това се отразява в начина, по който виждате света. Човек, който се грижи за себе си, предава уважение, защото който уважава собственото си тяло, уважава и тялото, и пространството на жената. Представете си сцената. Влизате на среща с изправена поза. Дишате спокойно и изправен поглед. Не става въпрос за мускули, а за енергия. Вашият мъжественост се проявява естествено, защото тялото е в съответствие с ума. Тя усеща доверие в походката ви, в начина, по който седите, в начина, по който държите погледа си. Това е присъствие, а присъствието е сила. И още, грижата за тялото ви показва инициативност дори от леглото. Това е доказателство, че действате, а не чакате, че правиш необходимото, дори когато не ти се иска. Тази консистенция създава магнетизъм, уважение, внимание и аура на контрол. Това буди възхищение и желание. Така че не пренебрегвайте основите. Обличайте се добре, движете се целенасочено, грижете се за диетата си, позата и енергията си.
Вашето тяло е огледало на възмъжественост и отражението на неговото доверие. Когато те погледне, нека види цял човек, който има инициативност. Грижете се за себе си и вдъхновявайте уважение във всеки детайл. Жената иска внимание, но не и нужда. Тя иска да бъде забелязана, а не наблюдавана. И точно тук идва тайната. Да знаеш как да балансираш инициативност с мистерията. Човек на мъжественост, зрелия човек, не дава прекалено много, но и не се оттегля. Той знае стойността на един продължителен поглед, добре поставен комплимент, жест, който демонстрира уважение без да преувеличавам. Именно този баланс създава напрежение, а напрежението е желание. Обърнете внимание, присъства. Забелязва се кога тонът на гласа й се променя, кога погледът ти избледнява, кога иска да бъде чута. Показва, че наистина сте там, без да е необходимо да нахлувате в нейното пространство. Това доверие, спокойствието на някой, който наблюдава, без да контролира, е неустоимо. Чувства, че е предуверен мъж, господар на собствената си енергия. Но внимавайте. Излишък внимание убива чара. Когато сте на разположение през цялото време, губите въздуха мъжественост, което буди любопитство. Човекът, който знае как да балансира присъствието и дистанцията, показва инициативност емоционален, той разбира, че мистерията също е част от играта. И това поддържа пламъка да гори. Помислете за това. Тя ви изпраща съобщение, а вие не бързате да отговорите веднага. Не защото не се интересувате, а защото сте заети да живеете. Това комуникира доверие. Показва, че животът ви има ритъм, цел, движение. Когато почувства, че не зависиш от нейното одобрение, уважение парадоксално е, но е факт. Колкото по-малко се нуждаете от нея, толкова повече тя ви желае. А внимание, балансът се проявява и във вашите действия. Хвалиш, но не ласкаеш. Слушаш, но не се отменяш. Вие демонстрирате мъжественост в тишина, защото разбирате, че присъствието не е шум, то е стабилна енергия. И тази стабилност е това, което дава сигурност на жената. Това е, което я кара да мисли за теб, дори когато не си наоколо. Човекът, който владее този баланс, разбира, това инициативност не е просто да действаш. Това е да знаеш кога да не действаш. Това е поддържане на контрол върху емоциите, което допълнително засилва доверие, че тя се чувства. Това майсторство създава очарование, защото разкрива рядък вид сила, тази да избираш къде да я поставиш внимание. Така че следващия път, когато сте с нея, погледнете я в очите и слушайте я наистина, и след това внимателно се отдръпнете. Оставете атмосферата на мистерия да работи във ваша полза. Този танц между присъствие и разстояние е чисто уважение, и това е, което поддържа привличането живо. Мъжественост е баланс, внимание е изкуство. И човекът, който разбира това, никога не остава незабелязан. Да бъдеш емоционално силен е това, което наистина определя мъжественост на мъж. Не става въпрос да не чувстваш, а да знаеш как да се справиш с това, което чувстваш. Една жена не търси робот без емоции. Тя иска мъж с доверие, способен да запази баланса си дори когато нещата се разпадат. Човек, който демонстрира уважение дори в дискусии, които имат внимание с думите инициативност да реши, а не да избяга. Когато сте емоционално силни, вие предавате сигурност. Една жена чувства, че може да ви има доверие, че може да се отвори без страх от осъждане. И това е рядкост. Мъжественост не става въпрос да доминирате над другите, а да доминирате над себе си. Става дума за това да имате вътрешния контрол, който ви държи спокойни, докато светът крещи. Този мир е магнетичен. Има чувството, че можеш да дишаш до нея, а доверие възниква, когато покажете стабилност. Дори в лоши дни запазвате самообладание, говорите ясно и действате целенасочено. Това е инициативност емоционален. Това е типът поведение, което вдъхновява уважение и възхищение. Вие ставате човекът, който не трябва да реагира на всичко, защото вече сте разбрали, че истинската сила е контролът. Да бъдеш емоционално силен също означава да знаеш как мъдро да демонстрираш своята уязвимост. Да кажете: днес се чувствам зле, без да губите хладнокръвие. Признаване на грешки без загуба на уважение. Това е мъжественост зрял. Показва, че чувствате, но не се губите в чувствата си. И тази зрялост се пробужда доверие истински, защото е истински, а не театрален. В моменти на напрежение тя наблюдава реакцията си. И точно тогава тя внимание има разлика. Слушаш, анализираш, дишаш. Действате, когато е необходимо, и мълчите, когато емоциите ви крещят. Тази вътрешна дисциплина е чиста сила.
Една жена вижда във вас нещо, което малко мъже показват – спокойствие. И това се свързва с нея на дълбоко ниво. Емоционалната сила също се крие в способността да се подкрепя, без да се губи центърът. Това е да си там, когато тя има нужда, но без да отричаш себе си. Това изисква уважение за себе си и за нея. Мъжът, който постига този баланс, е рядък и следователно неустоим. Той предава мъжественост, без да е необходимо да доказвате каквото и да било, просто бъдете това, което сте. Така че помнете, да си емоционално силен означава да имаш инициативност дори, когато емоциите се опитват да ви саботират. Става въпрос за задържане на собствената ви вълна внимание и доверие, без да губи чувствителност. Защото в крайна сметка жената не иска перфектен мъж, тя иска твърд мъж, който да я гледа в очите и спокойно да й казва «Няма лошо, тук съм». Уважаването и оценяването на жената е върхът на мъжественост. Не става въпрос за ласкателство, а за признаване на нейната стойност като партньор, като енергия, която се натрупва. Човек на доверие и инициативност разбира, че уважението е истинският афродизиак. Когато се отнасяте към жена с внимание, без игри, без нужда от доказване на сила, чувства тя и отговаря с искрено възхищение. Те уважение започва с детайлите. Слушане без прекъсване, гледане на хората в очите, поддържане на твърд, но спокоен тон. Това е емоционално лидерство. Това е отношението, което отразява мъжественост истински, такъв, който защитава, без да задушава, който се грижи, без да контролира. Този баланс създава дълбока връзка, където желанието и доверието вървят ръка за ръка. Мъж, който цени една жена, разбира, че тя не е трофей, а партньор в растежа. Внимание в осъзнаването на това, което ви кара да се чувствате уникални. Докосването, думата, жестът. Всичко е инициативност интелигентен. Когато осъзнае, че уважавате нейната същност, тя се отваря по начин, по който никоя игра или техника не биха могли. Доверие и уважение вървят един до друг. Една жена се доверява на мъж, който не я омаловажава, който не се състезава, който вижда сила в нея. Това е мъжественост зрял. Такъв, който повдига, а не потиска. Когато разпознаете нейния блясък, вашият също расте. Това създава енергия на двойно възхищение и тогава връзката става неустоима. И оценяването не е в думите, а в присъствието. Това е да си там, когато има нужда от теб, без да губиш центъра си. Поддържа се внимание дори в малките неща. Начина, по който говори, какво я кара да се смее, какво я вдъхновява. Показва се инициативност емоционален. Вие не просто реагирате, възприемате, очаквате, демонстрирате, че сте напълно въвлечени във връзката. Мъж, който наистина уважава жената, знае, че нейното удоволствие е отражение на неговото мъжественост в съзнание. Той води с доверие, но и с грижа. Той цени времето, докосването и погледа. И това събужда вид желание, което надхвърля физическото. Вид, който се ражда от възхищение и расте с уважение. В крайна сметка, мъжът, който разбира стойността на една жена, става незабравим, защото той е рядък. Той обединява инициативност, внимание, мъжественост и уважение във всеки жест. Той не се опитва да доминира, той вдъхновява. И когато го погледне, тя вижда цял мъж, уверен, спокоен и осъзнаващ силата си да прави добро и да изважда най-доброто от нея. Сега знаете, всичко жени тайно искам това, което мъжете правят, е в тези 8 стълба. Инициативност, мъжественост, доверие, внимание и уважение, но да знаеш не е достатъчно, брат. Силата е в прилагането му. Всяко действие, което предприемате, е мълчаливо послание за това какъв човек сте. Така че поемете дълбоко въздух и се запитайте. Кога за последен път взехте инициативност без колебание? Кога беше последното ти показване доверие, дори с страх? Кога за последен път я погледна с внимание наистина? Без разсейване, без бързане. Тези въпроси нямат за цел да ви притискат. Те имат за цел да ви напомнят за вашия потенциал. Човекът, който се научи да балансира силата и чувствителността, става невъзможен за игнориране. Това е истинското мъжественост. Твърд, присъстващ и преди всичко ръководен от уважение. Така че, ако това съдържание ви накара да се замислите, показва, че си различен. Абонирайте се за канала, активирайте звънеца, за да не пропуснете следващите видеоклипове и коментирайте по-долу. Избирам да действам с увереност и уважение. Това е вид ангажимент, който превръща обикновения човек в човек, който се възхищава. И помнете, играта не е да я спечелите, а да станете мъжът, когото тя никога няма да иска да загуби.